Как ще коментирате положението за детската градина в град Мелник? Детска градина в град Мелник. По закон е да бъдат минимум 10 деца. В детската градина в град Мелник има 8 деца, от които нито едно не е от Мелник. Има 2, на които родителите им работят в Мелник и посещават детска градина в Мелник, а другите 6 са от Лозеница и Зорница, които ежедневно пътуват с автобус. Има ли опасност от затваряне? Ами има такъв риск, защото тук законът е категоричен и в момента с решението, което приехме в Общински съвет, сме изключени в цяла България. Поне такова беше становището в Благоевград, когато се подаваха документите. Сега нормално е нашето искане като граждани да искаме да спасим тази детска градина, но имайки предвид пък, че каква е ситуацията, мога да кажа, в Европа. Нали, казвам, че сме тръгнали в Европа е добре, ние искаме да имитираме тях. Ами, там е направено така. Правят една хубава детска градина и децата се карат там. Какво имам предвид? В Склаве детска градина е в по-добро състояние, доста по-добро от това, което е в Мелник. Тези деца от Лозеница и Зорница пътуват всеки ден до Мелник. Учителите, които са в детска градина в Мелник, могат да бъдат предназначени в детска градина в Склаве. Тоест, те няма да останат без работа. Един от преподавателите, които е в детската градина, е от село Зорница и ще пътува всеки ден с децата. Тоест, те винаги ще се предават така, както по закон ще се взимат от родителите и ще се предават на родителите. И те ще бъдат на работа също. Дали децата ще пътуват посока от село Зорница към Мелник или от село Зорница към Склаве, при положение, че превозът е абсолютно безплатен, превозът е един и същи автобус пътува, мисля, че за децата е все едно, но не е все едно от това при какви условия са, а условията в село Склаве са доста по-добри. На 14 септември открихме нова детска градина в село Струма. И мога да кажа, че там родителите са възхитени от условията, които има. Тя е изцяло. Значи децата спяха в съблекалните на стадиона. Там беше детска градина в село Склаве. В село Струма, извинявайте. В момента детска градина в село Струма се помещава в училището, което беше затворено, но условията, които там, то е абсолютно ремонтирано. Се започне от стаите, всичко е гипсокартон, всичко е ремонтирано, ламинат, интерактивна дъска, ново оборудване, както кухненско, така и детското оборудване, детските креватчета, зелените площи, люлки, площадки, огради, пейки, дори тротуарите пред детска градина, всичко с цел да се гарантира безопасността на децата. Аз мисля, че това е пътя, по който трябва да работим. Как бихте коментирали кухнята в детската градина над Казепов? Да, тя също е основно ремонтирана. Винаги моите деца също взимах там кухнята. Винаги е било чисто и приветливо, но как да поддържаш нещо, което е на 30-40 години, колкото и да го лъскаш, то винаги стои, нали, старо си стои, не достатъчно приятно за окото. В момента може да отидете да видите, там има оборудването на 80% е чисто ново, всичко е сменени са плочки, кабелите са скрити, вентилацията е подменена и така нататък. Така че условията, които има в момента там, са приятни за всеки един родител да отиде да си вземе храната и да е спокоен за своите деца. Родители от село Ново Делчево коментират сложният прием за техните деца, че много по-трудно се приемат децата в детските градини. Това как може да се обясни? Аз не съм запознат. При положение, че има детска градина в село Ново Делчево, сега разбирам, действително, аз не се занимавам с това, има си ресорен заместник кмет, ще го питам, но аз сега разбирам, че имат някакъв проблем, който е и мой пропуск, ако е така. Родители алармират, че става по-сложен приемът и се изчаква повече време за едно дете да се... Говорим за детската градина, а не за училищата. За детската градина в село Ново Делчево. Имам грижа да го проверя този казус и да ви отговоря конкретно. Благодаря.